Здравейте, започва днешното издание на темите. Парламентът прие на първо четене бюджетът за 2020 година. За първи път, това е важно да се отбележи, той е балансиран. Или както финансовият министър се изказа, той го определи, ще харчим толкова, колкото изкараме, ограничаваме разходите над приходите. За план сметката на държавата и за това какво смята правителството да прокара като политики през бюджета, ще говорим сега с гостя ни в студиото. Това е госпожа Мария Илиева, депутат от парламентарната група на ГЕРБ и член на Комисията по бюджет и финанси. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Госпожо Илиева, управляващите, част от които сте и вие, определят бюджет 2020 като бюджет на развитието. Защо? Защото какво по-хубаво от това да имаме предвидимост, да имаме баланс между приходите и разходите, нещо изключително важно, между другото, както и във всяко семейство. Добре е човек да харчи толкова, колкото получава. Какво по-хубаво от това да знаем, че ще има увеличение на доходите, както в бюджетната сфера с 10%, така и в сферата на образование с още повече, нещо изключително важно. Ще има увеличение на минималния размер на пенсията, ще има повече пари за здравеопазване, повече пари за образование, увеличават се и разходите за отбрана, увеличават се и разходите в социалната сфера, но увеличение на доходите като че ли е основният акцент. От тук насетне да говорим подробно. Това действително е макрорамката. Да кажем, че инфлацията се очаква да е в нормални граници между 2 и 3%. Ръста на брутния вътрешен, даже не е толкова, както казвате вие, но това са фактори, които ние по някой път, ако са само вътрешни, може да влияем, но ако са външни фактори, не зависят от нас. Но, да кажем, растежа се очаква да е над 3%, 3,5%. И както казахме, да няма бюджетен дефицит. А от тук насетне да кажем обаче, защо през последните години, въпреки така наречените излишъци в бюджета, той не беше балансиран, както се очаква да бъде през 2020 година. Може би трябва да разграничим какво всъщност хората разбират под излишък и какво представлява излишъка от гледна точка на бюджета. Това, което през последните години беше преразпределено, бяха неизпълнени, нереализирани разходи. А не ставаше въпрос за преизпълнение на бюджета, което да се раздава без знанието, без санкцията на Народното събрание, защото законът изисква преизпълнението да се разпределя само с санкция на Народното събрание. А по отношение на това, че сега бюджетът е балансиран, това се дължи както на повечето приходи, така и на една разумна политика, дълновидна политика по отношение на разходването или преразпределителната роля на държавата. Защото всеки бюджет е всъщност финансовото изражение, рамката, в която едно правителство осъществява своите политики. И аз отново казвам, приоритетите на това правителство, изразени чрез бюджета, са именно образованието, изключително важно. Ние го дадохме като приоритет още при стартирането на управлението преди 3 години. Почти като в образованието поехме ангажимент за увеличаване на заплатите двойно в сферата на заетите в тази сфера. Като в момента за 2020 година увеличението е 17% и заявката ни е до края на мандата наистина двойно да бъдат увеличени учителските заплати. Тоест, това няма да е последното увеличение на учителите? Няма да е последното. В момента минималната стартова заплата в тази сфера е 1085 лева. Само допреди няколко години беше 680, така че наистина виждате, че вървим с доста добри темпове в тази посока, но това е една дългосрочна политика, която има за цел наистина да подобри качеството на образованието като крайна цел, защото резултатите, които ние ще получим, няма да са утре. Това е една инвестиция в бъдещето, инвестиция, при която вкарваме професионалисти, вкарваме хора, които ще бъдат много мотивирани, които ще имат съответната адекватна политика по отношение на децата и на образованието, на нови методи на образование, така че след време ние ще получим наистина едни образовани млади хора, които да се включат в пазара на труда. На следващо място, освен образованието, политиката по здравеопазване. Увеличават се парите за здравеопазване, като приоритетите са в няколко сфери, в диагностика, в изграждане на нова болница, знаете, за лечение на деца, подпомагане и развитие на спешната помощ, изключително важно нещо. Политика по отношение на доходите. 10% увеличение на доходите в бюджетната сфера. Отново изключително важно нещо, защото през последните години наистина възнагражденията в бюджетната сфера изостават малко по отношение на частния сектор, защото за да получим качествена услуга, ние трябва да мотивираме тези хора да работят и това е нашата цел.
Така че от друга страна пък това ще стимулира растежа, ще стимулира потреблението. 3,3% е заложеният растеж на брутния вътрешен продукт. Може би е добре да отбележа, че ако в началото, когато се правише управленската програма, беше заложен за края на мандата ръст на брутния вътрешен продукт и той да достигне 110 милиарда, в момента за тази година той е около 119 милиарда, с 126-127 милиарда разчет за до година и още повече за следващите две години. Така че наистина държавата върви в правилна посока. Бюджетът е добре балансиран, бюджетът е премислен стратегически, бюджетът отразява политиките на правителството в съответните области. Ще ви върна малко на образованието, защото тук сме коментирали и с представители на не само на учителското съсловие, но и на преподавателското, имам предвид част от учебните заведения, висшите учебни заведения и институтите на БАН. Защо, примерно, се дигат учителските заплати толкова, че по някой път те изпреварват и научените, които всъщност обучават учителите? И в един момент се оказва обратното, че те могат да получават по-високи заплати от доценти, от професори. По принцип има увеличение на парите и за научната сфера. Но аз отново ще се върна към средното образование, защото наистина това е сферата, в която подготвя утрешните ни специалисти за голяма част от пазара на труда. Защото бизнесът се оплаква от липса на адекватна работна ръка, от липса на специалисти, които са за не толкова сложни дейности. И това може би е резултат на процесите, които протекоха в нашето образование през последните години. Поради тази причина ние се фокусирахме и върху дуалното образование, така че да можем наистина да срещнем бизнеса с учениците и с хората в образованието. Подобни са мерките и за висшето образование, защото там също с промени в закона за висшето образование направихме така, че да могат хора от бизнеса да влязат в университетите, отново с цел да срещнем двете страни в този процес. При бизнеса не е въпроса само за ролята на държавата, защото младите хора, които търсят своята реализация и своята нова работа, са, как да кажа, те започват да изчисляват какво могат да получат в една друга държава и в България. И затова, примерно, заплатите на работодателите не са конкурентоспособни, да кажем, в една съседна Гърция или дори в Централна и Западна Европа. Не е само тук ролята на държавата. Работодателите също трябва да дадат своето. Така, аз пак казах, че се опитваме да срещнем двете страни, така че да могат те взаимно да са си полезни. От една страна бизнеса да заяви своите нужди, от друга страна образованието да може да предостави необходимите кадри. Добрата новина е, че все повече млади хора се завръщат да работят в България и това наистина са хора, които са видяли един друг начин на функциониране на система, които са дисциплинирани, отговорни, придобили познания и смятам, че те ще са изключително полезни за нашата икономика. 500 милиона за здравеопазване и въпреки всичко има негодувание от страна на медицински сестри, на лаборанти, на фелшери за по-ниското заплащане. Как ще се разпределят тези пари за възнаграждение, след като за да има увеличение на заплатите при тях, трябва да има увеличение на клиничните пътеки, т.е. да минават пациенти през техните лечебни заведения? По принцип е така. Тези разговори предстоят. Със сигурност не могат да се дадат едни пари директно за възнаграждения. Това трябва да стане през съответните клинични пътеки. Но аз смятам, че разговора за реформата в здравеопазването е изключително дълга тема. Това е тема, която изисква обществен консенсус. Знаете, че бяха предложени модели за промяна в системата. Те все още се обсъждат. Необходимо е наистина да се направят стъпки и реформи в посока, която да удовлетворява всички страни в този процес. България, между другото, е страна, в която хората имат достъп до лекарства, имат достъп до иновативни нови молекули, така че държавата мисли за хората. Разбира се, моделът винаги може да бъде подобрен. Всички сме единодушни в това, че е необходима реформа. Необходимо е наистина да се постигне консенсус в тази посока. Други пък казват, че по-голям контрол трябва да има за разходването на тези немалко средства от страна на държавата. Защото по медиите вие сама сте запозната и излизат какви ли не информации именно за такива злоупотреби. Със сигурност контрол е необходим във всяка една област и във всяка една сфера на обществените отношения. Защото когато ние даваме парите на хората, даваме парите на данъкоплатците, е необходимо те да бъдат разходвани по най-ефективния начин, така че да бъде постигната крайната им цел. Наистина, когато харчиш публични пари и чужди пари,
процесът е много по-отговорен. Изисква отговорност както от тези, които дават парите, така и от тези, които ги получават. Формата на контрол, тъй като аз съм аудитор по образование, е наистина важна на всеки един етап от всеки един процес. Има какво да се желае. Ние виждаме, че има пропуски и в системата за ТЕЛК, и в различните видове осигурявания, но смятам, че бавно и полека, разбира се, с засилени форми на контрол, ще успеем да постигнем ефективност на системата. Казахте повече пари за отбрана. Какво предвиждате там като по-високи разходи, защото нашата армия се нуждае от модернизация не само в военно-въздушните сили, но в сухопътните, военноморските. За следващата година какво е планирано бюджета в тази сфера? Знаете, че имаме ангажимент по принцип като членове на НАТО за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт, разходи, които да бъдат в сферата на отбраната. И ние вървим в тази посока. Разбира се, към момента основната част от тях са капиталови разходи. По-важното обаче тук е да кажем, че освен, че има увеличение на разходите в различни сфери, има увеличение на доходите на хората. Това е нещото, което според мен те ще усетят. Защото увеличението на минималната работна заплата не е никак малко. Той от 560 става 610 като размер. За следващите две години 650 лева увеличава се и средната работна заплата вече ще достигне нива около 1300-1400 лева. Това е нещото, което хората усещат пряко. Тоест, за мен много по-важно е да им кажем, че ще има увеличение на доходите им, нещо, което те наистина да усетят през следващата година. Защо обаче не приемате предложението на синдикатите от дълго време минималната работна заплата да бъде един необлагаем минимум, така че тези хора действително да имат едно наистина повишение, а не да кажем повишаваме се заплатите и от тях 10% се взимат данък общ доход. По принцип знаете, че за нашето управление ние сме заявили, че промяна в данъците няма да има. По отношение на формирането на минималната работна заплата, наистина има дискусия, тя тече години наред и тя е свързана с това, че различните страни, които участват в този процес, искат различен начин на формиране на минималната работна заплата. Работодателите, например, искат това да не се случва с акт на правителството, а да бъде на база на или на изработен механизъм, или да бъде на база на договорка между работодатели и работници. Безспорно е, че трябва да се намери определен механизъм за начина по който да се увеличава минималната работна заплата, но докато това се случи по друг начин, към момента това е начинът, който правителството определя. И пак казвам, 610 лева минимална работна заплата е наистина добър доход. От друга страна, увеличение от 1 юли на пенсиите с 6,7. Едно действително не е малко увеличение, но все пак те остават на едно много ниско ниво. Аз винаги напомням, когато стигнем до това, че нашите пенсии са ниски, че нашите доходи са ниски, да не забравяме откъде сме тръгнали. Защото наистина, когато тръгваме от много ниска база, с каквито и крачки да надграждаме, не можем да надскочим етапи от развитието. Няма как да увеличим на 100% или на 200% доходите си. Затова наистина да не забравяме откъде сме тръгнали. Всяка година пенсиите се увеличават с определен процент. За 2020 година, между другото, 6,7 струва ми се най-високият процент. А знаете, че и последното предложение за повишаване на минималната пенсия на 250 лева. Така че това са, макар и малки крачки, малки стъпки, те са в правилна посока. Наистина, ако ние бяхме тръгнали от една база, примерно 500 лева пенсия, сега можеше да сме наравно с останалите европейски държави. Но пак напомням, базата, от която сме тръгнали, е изключително ниска и това е причината за по-бавният растеж на доходите у нас. Не мога да не ви попитам за това, което се коментира в последните няколко дни, за това предложение за болничните. Първият от тези болнични да бъде поет от самия работник. По този начин държавата да се бори с така наречените фалшиви болнични, които се взимат обикновено около дълги празници. Нали, всеки иска да почива, но за сметка на държавата. Но тук идва и основният въпрос. Защо по този лесен начин държавата да се бори с тази незаконна дейност, да я наречем, а да не прояви малко повече гъвкавост, повече усилия, да не наказва тези, които всъщност са наистина болни, за сметка на онези, които искат да почиват със средства от НОИ, примерно. Да си удължат отпуската. Тъй като наистина темата е дискусионна, тя предстои да бъде обсъждана и от сега нататък, защото все още няма текстове, които да са внесени като предложения за изменения в Народното събрание, аз ще се придържам към фактите, а те са следните.
На първо място трябва да отчетем това, че разходите в системата наистина са се увеличили над два пъти за последните 5-6 години. Ако към 2013 са били 300 милиона разходите за болнични, към днешна дата 2019 те са над 630 милиона, което действително е доста голямо увеличение. Увеличили са се над два пъти самите болнични дни на човек в трудоспособна, т.е. човек, който работи, на работещите, което показва, че в тази система има проблем. И трябва да се търси механизъм за справянето с този проблем. Освен това, искам да отбележа, че това не е практика, която е нова за Европейския съюз. Не една или две държави прилагат също такава мярка, като има държави, включително в които има до 3 дни, които не се заплащат. Не казвам, разбира се, че вървим в тази посока, но анализите, които са направени, показват, че всяка такава подобна мярка ще доведе до едно значително намаляване на склонността към злоупотреби. Така че аз смятам, че наистина трябва да се изработи някакъв механизъм. Какъв ще бъде той, предстои да видим. Това, което в момента се предлага е при всички случаи, че няма да важи за всички, няма да се отнася за болнични, които са за отглеждане на дете, няма да се отнася и за болнични за трудова злополука. Ами ако аз съм хоспитализиран, тогава пак ли ще си плащам първи ден? Тогава е малко по-различен модел на заплащане на болниците при хоспитализацията, но пак казвам, това е въпрос, който в момента ще се дискутира. В момента е взето решение на коалиционен съвет. Все още няма написани текстове. Предстои да видим какво ще бъде внесено като предложение. Добре, благодаря ви за тези разяснения, защото това наистина се коментира в последните няколко дни и доста хора така изразяват негативни мнения и за тези разяснения от ваша страна са полезни да видим какво ще премине като текст в парламента, в различните комисии, какво ще бъде гласувано. Благодаря ви за този разговор. Мария Енева, член на парламентарната група на ГЕРБ и член на бюджетната комисия в Народното събрание. Така завършва тази първа част на темите.